Разбирате ли? Сега е подходящия момент да действаме. Да, прав си. Стой мирен, Пепе. Първо да се огледаме. Роксана, все ми е едно дали ще умра. Но баща ти не е виновен, че ти си шизофреничка. Че си луда. Не съм луда и не смей да ме обиждаш така. Проклета дъртачка. Кажи го. Кажи, че не съм луда. Казвай. Искам да го чуя. Говори. Казвай. Сега е момента да действаме. Не, Пепе. Съгласен. Стръгваме и тримата. Не, Ернесто. Ти говори, че се нуждае от помощ. Какво? Че е била наранена. Тя ще те послуша. Карлос? Да, Ернесто. Действай. Нали си актьор? Добре. Ще опитам. Кажи го. Пусни ме. Няма да те пусна, докато не кажеш, че не съм луда. Специалистите те определиха като шизофреничка. Пусни ме. И двамата доктори бяха луди. Не аз. Те ме подлудиха. Убийте я. Не, Роксана. Роксана. Аз те разбирам. Чуй ме, моля те. Преживях същото страдание и те разбирам. И има открито лечение за това заболяване. Не го притеснявайте. Оставете го да говори. Мога да те разбера, Роксана. Знам какво чувстваш. Изпитвал съм същото, защото преминах през този ад. Нали? И ще ми помогнеш. Да, за това съм тук. Закълни се. Кълна се. Ще ти помогна да се излекуваш. Разчитай на мен. Разчитай. Тук съм, за да ти помогна. Чули? Заради теб, Роксана. Не, мъкни. Замълчи. Изобщо не ме разбираш. Нищо не ти е ясно. Твърдиш, че съм луда и ще ми помогнеш, а аз не съм. Знам, че не си. Но и ти чуваш вътрешни гласове. Познато ми е. Изпитваш непрекъснат страх, който те убива. Искаш да се отървеш от всичко това. Да. И виждам лица. Хора. Да. Появяват се? Да. Ужасни. Плашат ме. Разбирам те. Виж се, Роксана. Ти си прелесна жена. Искам да ти помогна. Не ме разбираш. Нищо не ти е ясно. Нямам нужда от ничия помощ. Чуваш ли? Не. Прекрасно знам какво правя. Улисис, ние сме. Хайде. Може би не знаеш, но съм мултимилионерка. Акционер съм във фирмата на този дъртак. Писна ми от тази проклета игра. Омръзна ми. Не си познал. Няма да ме размекнеш, Ернесто. Не мога да ти се доверя. Няма начин. Нито на теб, нито на когото и да било. Разбира се, че можеш. На никого. Мъквай. Доведете Химена. Не дейте, моля ви. Спокойно. Доведете Химена. Бързо. Не чувате ли? Никой да не мърда. Казах да не мърдате. Ставай, Химена. Ставай, чуваш ли? Спокойно. Добре, ето, Химена. Джони, не го прави. Спокойно. Не го прави. Ето я, Химена. Не, Джони, не го прави. Ето я. Моля ви. Не наранявайте никого, не дайте. Спокойно. Ето я. Виждате ли? Вземи я. Химена, добре ли си?
Кажи ми. Не, Пепе! Пепе! Не! Кротко! Добре, добре, Роксана. Пусни го. Добре ли си? Ернесто, любов моя, пази се. Много те обичам. Всички по местата. Ставай, мърдай. По-живо. Пусни оръжието или е мъртва. Ще й пръсна мозъка. Пусни го. Не се шегувам. Отдръпни се. Назад. Казах назад. Роксана, не дей. Не го прави, Роксана. Пусни ме. Това ли е милионерката, дето се измъкна от женския затвор? Отведете я в болницата, задържана е.